Поздравление за това, че почна състезанието. Колко време е отне организацията? Правим го по принцип за четвърта година, така че вече горе-долу сме извървяли пътя. Иначе организационно започваме доста преди състезанието, няколко месеца, защото тръгва регистрации, записвания, трасета и така нататък, но генерално оперативната организация за около седмица преди състезанието всичко е готово. Хайде да се върнем във времето назад. Кога се зароди идеята? Стояхте някъде, решихте, казахте си да го направите и... Преди 5 години всъщност колегите от Лъско сърце правят от доста време големият триатлон, който е в Приморско. И ние знаехме, че парк Росенец е едно подходящо място за така нареченото малко Лъско сърце, което пък всъщност е олимпийските дистанции в триатлона. И наистина седяхме на една маса, пихме кафе и си казахме, нещо да направим в Бургас тук нещо подобно. Ченгенеския леп през това време пък страшно много се разрасна тук туристическата ни дестинация и поради тази причина решихме да бъде тук. Всяка година става все по-добре и по-добре. Рекорден брой участници тази година, вече имаме около 600 и няколко участника, което си е наистина много голямо на европейско ниво събитие. Това е признание за ранга на събитието явно. Какви рекорди, само да ми кажеш, са поставени тук през годините? Най-важните рекорди според мен са всеки да завърши. Все пак това е опасно състезание, защото освен целият спортен дух, който трябва да имаш и подготовка, има много опасни участници, най-вече когато говорим за поездене. Има изкачване и спускане на бакарлъка. Знаете, че това е една местност, която предлага сериозна денивелация. Надяваме се да няма контузии, така че по-скоро тук това е най-важното, да няма контузии, всеки да завърши състезанието. Естествено забавляваме, имайте преди, че това е една прекрасна аудитория от хора, които тук няма толкова състезателен елемент, тук всичко е много фейрплей, хората си помагат и това всъщност е най-важно. И от първоначалната идея какво остана? От първоначалната идея е да надграждаме. Остана да надграждаме, да го правим още по-мащабно. Надяваме се наистина да продължим доброто си партньорство на община Бургас с организаторите и съм убеден, че това, имайте преди, че може би е най-чаканото състезание в България. В момента, в който се пусне регистрацията, да кажем 7-8 месеца преди състезанието, се продава за около 4-5 дни, което си е и това състезание е разпродадено общо взето няколко месеца преди. И последно, какво би казал на онези, които се колебаят, притесняват да се включат? Най-важното всъщност е да се подготвиш, но може да се запишеш на щафета. Ето сега, примерно, ние с колеги, тук сме, щафета ще направим. Важното е наистина да опитате, да се подготвите малко и няма нищо страшно. В крайна сметка дистанциите са абсолютно поносими за всеки един.